Брати и сестри, 84-тият псалом е основата на моята проповед тази сутрин. Чета следното. Колко са мили Твоите обиталища, Господи, на силите! Копнея и даже примира душата ми за дворовете Господни. Сърцето ми и плътта ми викат към живия Бог. Дори връбчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, гдето туре пилетата си. При Твоите олтари, Господи, на силите, Царю мой и Боже мой! Блаженни уния, които живеят в Твоя дом, те всякога ще те хвалят. Блаженни уния човеци, чиято сила е в Тебе, в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Минаващи през долината на плача, те я превръщат в място на извори и есения дъжд покрива с благословения. Те отиват от сила в сила. Всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже на силите, послушай молитвата ми. Преклони ухото, Боже Яков. Боже, щите наш, виж и погледни в лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от хиляди други. Предпочел бих да стоя на прага в дома на моя Бог, отколкото да живея в шатрите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Няма да лиши от никакво добро ходище в незлобие. Господи на силите, блажен оне човек, който уповава на Тебе. Брати и сестри, бях поканен да взема участие с една проповед на библейската седмица горе на Арбанаси. Попитах каква е общата тема и те ми казаха, че общата тема е копнеш по небето. Оказва се, че или аз не съм чул, или те не са ми казали точно, истинската тема била копнежът на земята. Но тази тема, копнеш по небето, много ми хареса. И реших да направя нещо. Исках да видя какво Господ ми говори за тоя копнеш по небето. Няма да се очудите, нали, ако ви кажа, че първият текст, за който се сетих, беше 10-я стих на 84-я псалом. Защото един ден в Твоите обиталища, в Твоите дворове, е по-желателен от хиляди други. Предпочел бих да стоя на прага в дома на моя Бог, отколкото да живея в шатрите на нечестие. Скъпи приятели, ние сме създадени по Божия образ. Това не е тайна. Ние сме създадени с онази вътрешна потребност да търсим и да се докосваме до възвишените и до красивите неща. Псалмистът пише, и ако искате, прочетете още веднъж, като се приберете, как сякаш душата му купнее, търси, сякаш разтваря с ръце джунглата на този живот и казва: Господи, искам да видя красотите, които Ти си създал. Ние сме създадени с жаждата да се наслаждаваме на Божието присъствие. Един ден в Твоите дворове, Господи, е повече от хилядите други. Ние сме създадени с жаждата да се докосваме до онази велика любов, която не можем да опишем, но копнеем да докоснем. Ние сме създадени с жаждата да преживяваме онова блаженство на сигурността, което имаме в Неговото присъствие. Един ден в Твоите дворове е по-желателен от хилядите други. Понякога имаме право сякаш да се сърдим на Адам и Ева. Защо така лесно нашите прародители са загубили това Божие присъствие? Понякога ние си мечтаем за онзи изгубен рай и се питаме, защо толкова лесно родителите ни толкова евтино продадоха вечността. И понякога въздишаме притиснати от товарите на живота и умът ни отскача сякаш, ей там, да погледнем през затворената врата на рая. Мечтите ни искат да се промъкнат в неразрешеното място. Искаме да усетим. Ние често роптаем и се оплакваме като човеци. Оплакваме съдбата си, когато мърсотията на злото и покварата отсякъде плисткат върху нас. И си казваш: Господи, не искам да живея така, а виж какво се случва. Поглеждаме тогава със страх към небето и се мечтаем оная ръка, която затвори вратите на рая.
тази същата ръка да я хване и да я отвори. Ние си мечтаем ръката, която посочи на Адам, излез вън от рая. Тази същата ръка да ни каже, деца на Адам, влезте отново в рая. През хилядолетията този човешки купнеж не е престанал. Поколения са се раждали и са умирали с мечтата. Човешкият взор търси изгубения рай. Човешката душа купнее за дворовете Господни и за неговото присъствие. Днес нашето поколение не се е отказало от този купнеж. Този купнеж все повече и повече ни потиква да правим различни неща. Прави ли ви впечатление, че по Витушка и по Солунска магазините много често сменят вида си, изгледа си, интериора? Защо? Човекът иска да направи нещо по-хубаво и по-хубаво, и онова, което направи днес и му се радва, утре вече не го задоволява. Тази вътрешна жажда е причинена от желанието ни да се докоснем или най-малкото поне да видим илюстрация на онова, което Адам и Ева са загубили. Ние, християните, които изповядваме адвентната надежда, говорим за това, пеем за това, молим се за това, мечтаем за това, насърчаваме се за това, скъпи брати и сестри. Затова моята проповед е предназначена и е посветена на този копнеж по изгубения рай, копнеж по небето. Не мисля, че ще ви кажа нещо ново, но съм убеден, твърдо съм убеден, че Бог има да ни каже нещо насърчително. Бих искал да си припомним нещата, които библейският доклад е съхранил, които неща са предназначени да събудят, да запалят, да поддържат, да усилят огъня на този купнеж. Животът ни като адвентисти, като християни е изпълнен с купнеж и с очакване. Основен белег и в името ни, и в вярата ни, в проповядването ни е очакването. Ние очакваме новият Йерусалим, така както го очакваше бащата на вярата Авраам. Ние очакваме според пророчеството на Откровението същия град. Ние очакваме Исус Христос да дойде втори път. Ние очакваме вечният живот. Апостол Павел казва във второто послание към Коринтяните, 5 глава, 1 стих, да се облечем с небесното жилище. Разбирате ли, очакването на новият Йерусалим не е просто едно място, където да местообитаваме. Да очакваш новия Йерусалим означава да се облечеш с това Божие благословение, което Той ще ти даде да живееш вечно. Тогава ще се изпълнят думите на Христос, изречени пред Лазаровата сестра Марта. Не казах ли ти, че ако вярваш, спомнете ли си тези думи? Не казах ли ти, че ако вярваш? Да, ако и да умре, някой казва, той ще оживее. Любезни брати и сестри, хилядолетия почти две са изминали, откакто Исус изрече своите думи. Краските на пророческите предсказания се сгъстяват. Днес няма нужда някой да не чете отделни пророчески предсказания за последните дни. Сенките на тези пророчески думи, които Исус изрече, толкова са гъсти, толкова са сгъстени, че ние нямаме отделни детайли на пророчество. Ние имаме една цялостна картина. Като черен облак, тези предсказания са надвиснали над нашата земя. Бремената, които злото и греха стоварват върху плещите на човечеството, са станали непоносими. Непоносими са станали за планетата Земя, а и за нас човеците. Не е тайна, че както никога до сега, Бог ни насърчава да се вслушаме в Христовият съвет. Изправете главите си. Когато започне да става всичко това, изправете главите си, защото спасението ви наближава. Сега е време да погледа ни да бъде не насочен не надолу, а нагоре. Сега е време купнежите ни да са фокусирани върху небето, откъдето идва помощта ни. Сега е време да не позволяваме на никой, на никого и никога да застава между нас и небето, между нас и Бога. Сега е време да кажем на Бога: ти си първият и последният ми приоритет. Има една много насърчителна вест,
И това е втората основа, върху която съм стъпил в моята проповед. Думите на апостол Павел, които той пише на църквата в град Филипи, 3 глава, 20 стих. Там четем следното. Защото нашето гражданство е на небесата, откъдето и очакваме Спасител Господа Исуса Христа. Да копнееш за небето, но да си изгонен оттам. Да копнееш за небето, но да не си достоен за него. Да копнееш за небето, но да не можеш да отидеш сам. Да копнееш за небето, където живее правдата и да знаеш, че си неправеден. Това е ужасно. Този текст обаче, апостол Павел ни казва, нашето гражданство е на небесата. Това е страхотна вест. Вижте, Бог не ни е поставил в позиция на несигурност. Библията не ни казва, че Бог гледа на нас като на кандидат-емигранти. Бог не казва, вижте сега, аз ще ви взема за известно време на небето, ще ви видя колко струвате и ако не издържите изпита, ще ви върна. Как пишеше апостол Павел? Защото ние сме кандидати за гражданство. Така ли пише? Не. Той пише, нашето гражданство е на небесата. Брати и сестри, Библията не ни нарича хора с временен статут за небето. Ние сме с временен статут на земята. Божият план е тук да сме пришелци, а там да сме граждани. Бог заявява, че Той е изработил подънство. Той ни казва, че ние сме Негови деца. Той казва, че ние сме наследници на вечността. Това определено е много сериозна вест и това е много задължаващо. Защото ако аз съм поданик на едно царство, в което отивам, да живея в небесни условия, тогава вероятно моята мисъл трябва да бъде, абе, все пак готов ли съм за там? Ако ви поканят на сватба, надявам се, не излизате от градината. Или ако излезнете от градината, със сигурност отивате до банята, след това отивате пред гардероба и си обличате нещо подходящо, като за сватба. Не може човек да отиде така. Все пак е поканен. И апостол Петър, когато пише във връзка с нашето поканване и за събитията, които ще станат преди да получим гражданството, вижте какво пише. Проче, всичко това ще се стопи. Понеже всичко това ще се стопи, какви трябва да се в свято живеене и благочестие, като очаквате и ожидате дохождането на Божия ден, според който небето възпламенено ще се стопи и казва, а според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в която да живее правда. И така, учихме в урока, че спасението ни е дар. Няма колебание по този въпрос. С нищо не сме заслужили небето. Бог не го подарява. Вярата и оправданието ни правят в състояние да получим правото да сме поданици на небето. Но ако искаш, апостол Петър казва, да живееш в небесни условия, тогава не е ли време да се научим на небесни маниери? Какъв беше дявола? Човекоубиец, клеветник, върши зло и грях. Ако искам да живея там, какъв трябва да съм? Човеколюбец. Нали така? Да ви обичам всички. Ми като не сте за обичане? Да не би пък аз повече да съм за обичане от вас. В небето любовта е доминиращ принцип. На небето се говори само истина. Какво каза Исус и говоренето ви да бъде да, да и не, не. Трябва да научим небесните обноски, небесните манери, да се научим да говорим на езика на небето, езика на любовта. Да си говорим като хора, които ще живеят заедно цяла вечност. Не като пътници, които са срещнали, сдърпали се и са разделили в трамвая. Няма да се видят вече. Трябва да се научим да живеем според небесните принципи, моралния закон. Трябва да научим кои неща цени небето. Кои неща цени небето. Слушах, разказваха ми, че за да станеш поданик на Съединените щати, трябва да
си понаучил нещо от историята на страната, да знаеш конституцията им, да признаеш, че тя е върховен закон, да декларираш, че ще живееш според основния закон, да знаеш химна на страната, ако не можеш да го пееш, поне да го декламираш, да имаш желание да учиш езика. Въобще има условия. Моя въпрос е, питали ли сме се, Господи, какъв език ще се говори там? Някой казва, дано да е на български, по-лесно ще е. Англичаните, понеже не знаят други езици, казват, дано да е на английски, защото сме много за не може да учим други езици. Брати и сестри, за съжаление, нито български, нито английски. Там ще се говори на езика на любовта. Какъв е? Питайте Бог, аз не го знам. Това е божествен език, който Адам и Ева познавах. И сега моя въпрос е, харесва ли ми да ми говорят с езика на любовта? А харесва ли ми да ви говоря с езика на любовта? И така, ако купнеем за небето, този купнеш предполага да попитаме, Господи, помогни ми да мога да се науча на небесни обноски. И така, хората, които обаче купнеят за небето, не е тайна, че все още живеят на земята. Нали е така? Ние живеем на земята. Кога да взема? Хайде, ще взема Ани. Анчето, много пъти с нея сме влизали, така сме си говорили, тя ми е казала, брат Коля, не си прав, или обратно, много те обичам. Аз съм ми казвал, не си права, ние живеем на земята. Тя сбърква и аз сбърквам. Но хората, които живеем на земята с купнеж за небето, това не ни смущава, защото имаме уверението на Бога, че чрез вяра ни е подарено небесното подънство. Чрез вяра. Така казва Павел. То не е заслуга. Вярата е ключа, тя отваря. Помните ли разбойника на кръста? Колко заслуги имаше? Само че Исус му казва, истина ти казвам днес, бъди с мен в рая. Искам да ви попитам, има ли разлика, извинете, има ли белег, който показва, че той купнееше за небето? У него и у другия разбойник разликата. Господи Исусе, спомни си за мене, когато дойде. Така ли беше? Това език на разбойник ли е? О, езика на разбойник, ей, ти ако си син Божий, слез долу! Спаси себе си и нас. Брати и сестри, духът, който лъха от този човек, показва, че Бог беше извършил промяна. Той, на него му беше харесал този небесен език. Той беше живял в разбойнически среди. Той беше вършил черни и мръсни, долни дела. Но той копнееше за небето. И когато видя този шанс в лицето на Христа, той реши, това можеше да направи. Не се бойте, че не сте могли да подготвите себе си за небето достатъчно. Молете се и бъдете благодарни, че Господ ни учи да научим езика на небето. Колко от нас могат? Знаете ли кога добиваме статут на небесни жители? Е, ако не беше апостол Йоан, нямаше да имам кураж да говоря. Йоан 1 глава 12 стих казва, а на оние, които го приеха, той даде право да се нарекат Божии чада. Но уния, които го приеха, уния, които са били разбойници или уния, които са били хитреци, както Захей, но уния, които са били предатели, както хора, които се отричат от Господ, както Петър, и другите, както Павел, които са били фанатици. Приели Христа, добиват право да се наричат Божии деца. Подходящ пример за това какво се случва с един човек, който има купнеж към Божиите неща, към небето, е бащата на вярата. Той получи поканата от Бога. Какви заслуги имаше? Нямаше море. Не, нямаше море. Той просто купнееше и когато чу гласът на Бога, Авраам е излез, той усети, това е моя час и тръгна. Той вървя. Той живя в земни условия, като земен човек. Той допускаше грешки.
понякога вършеше неща, които Господ не одобряваше, но той бе готов да следва Бога и Неговия глас. Тогава, когато му предлагаше благословения, но тогава и тогава, когато изискваше жертви. Авраам бе готов да следва Бога и да върви по пътя Божий. Тогава, когато Господ му каза, ще направя потомството ти като небесните звезди. Но и тогава, когато Господ изискваше жертви и му каза, виж, Аврааме, вземи сина, сега сина си единородния, когато обичаш, Исак, и го принеси на море. Любезни мои брати и сестри, Авраам живееше с копнеж по вечната родина. Той никога не престана да мечтае. Никога не поропта за забавянето на осъществяването на Божието обещание. Никога не се отказа да върви напред. Той споделяше много честно с Бога своите тревоги. Относно обещание наследник. Той казваше, Господи, какво се случва? Относно проблемите, които съпътстваха живота му. Относно неразбираемите понякога от човешка гледна точка Божи изискване, специално за Исак. И сега искам да ви попитам. Айде представете си сега Авраам и Исак. Слугите върват. На магаретата има, на осите има поставен огромен товар, тежък от дърва. Авраам каза, спрете тук. Сега ние ще се качим сами. Ми той е товар. Исак, ела тук. Ти си млад. Натовариха и тръг вървят двамата. Да носиш дърва, не знам колко са носили дърва на Самар. Много убийствено те ръбове да те бодат. Но аз мисля, че когато се качваше към моря, товарът на Исак, въпреки че беше тежък и се измерваше в килограми, беше нищо, беше прашинка с товарът, който носеше Авраамовата душа. Мои мили брати и сестри, гърбът на Исак беше изподраскан от дървата. Но беше по-ужасно, че Авраамовата душа беше прободена. Болката на сърцето му, мъката на душата му, тази неяснота, точно какво прави и защо трябва да го направи. Това неразбиране на Божието изискване. Но той върви, той не роптае. И ако Исак е бил преведен, Авраам е бил почти смазан. Ако искате да прочетете, моля ви, отделете тази вечер малко и прочетете от книгата Патриарси и пророци описанието. Авраам вървеше с твърдото убеждение, че Бог никога не греши, дори когато не го разбираме. Че Бог знае какво е поискал. И още нещо. Бог има право да поставя условия, Бог има право да дава, има право да взема. Бог има право да благославя, има право да отнема благословение. Това е негово право. И Божията рабиня казва, Авраам вървеше, душата му беше смазана от този товар. Любезни мои приятели, копнежът на Авраам по небесната родина му е помагал да се пребори с всичките тези товари, да ги носи. Този купнеж е помагал на Авраам да преброди непознатите земи на племената, да върви. Не знае къде отива, но знае, че Господ му е казал. Този купнеж по небесният град, по небето, го е укрепявал, когато трябвало да води преговорите с околните народи. Този купнеж му е давал сила да прощава грешките на своите близки хора. Този купнеж по небето му е давал сили да понася тежката понякога атмосфера в дома си. Този купнеж по небето му е помагал да служи като буфер между Агар и Сара. Нали си спомнете? Казва там, тежко се видя на Авраам. Много тежко да виждаш как жената, която обичаш, и слугинята, която ти е била верна, от която имаш син. Този купнеж му е помогнал да стои верен сред неверните народи, да остане почтен, когато непочтителността по обиден начин го е предизвиквала. Спомнете ли си, копая кладенци и някой ги взема? Спомнете ли си как Лот, видя в очите на Лот, като отиде
и видя в очите на Лот желание да вземе по-хубавичкото, по-добрата земя. Този купнеш по небето му даваше сила да жертва материалните си придобивки в името на мира и разбирателството. Този купнеш по небето усилваше неговата вяра в Божията добронамереност и любов. И това му помогна да върви напред. Съхрани купнежа му, даде му сила и кураж да върви по пътя на неизвестното и го крепеше по целият, през целият му живот. Сега, днес, ние трябва да погледнем на себе си. Много вълнуващо е да си спомним за Авраам. Благодарим на Бога, че ни е оставил един такъв пример. Да погледнем на нас. Ние сме Авраамови чада, по вяра. Ние вярваме в живия Бог, така както Той вярваше. Смисълът на нашия живот е Христос, както беше Бог за Авраам. Нашият купнеше същият, както на Авраам. Гражданството на небесата, казва апостол Павел. Как се отразява този купнеж върху живота ни? Ние не сме заобиколени от по-дружелюбни племена. Никак. Една наша сестра ми казваше тази седмица: абе, нищо не съм направил на моята съседка, бе, брат Колчо, а тя се ме нарича сектантка. Нищо не съм и направила. Давала са им книжки, помагала са им, грижа се за къщата. И като стане: а, там у нас моята съседка сектантката. И каже, и тя ми се изсмее, каже ми, че ти си такава. Ние не сме заобиколени от по-дружелюбни племена. Не липсват спорове в домовете ни. По някой път мъж и жена вярващи ма влизаме в спорове и най-често в петък вечерта. Нали така? Та да се подготвим за събота. Не липсват спорове. Не липсват и разправи между нас. Поражда се завист понякога между нас. Сара и Агар са живи, па някой път имат и мъжки имена. Не е рядкост да се срещнем с някоя дребна хитринка, породена от личен интерес. Спомням си, горе сме на Балкана и поставяме палатки. И имаше само едно место равно. И двама-трима човека си го харесаха. И казвам: добре, всички не можете, ама един трябва. И докато ние говорим и те решиха да отстъпят на един по-възрастен човек, гледаме две млади дами, сложиха си палатката там. И ние казахме: ама ние вече си го харесахме. Закъсняли сте. Те чули, че ние говорим. И такива неща ще срещаме. Понякога заставаме в моменти в живота си, когато напълно не разбираме Божиите планове. Не ни е ясно. Някак си не можем да съчетаем Божията любов към нас и действията, които Той допуска да се случат в живота ни. Не можем да намерим обяснение на Божиите действия. Апостол Павел казва: три пъти се молих. Господ каза: до тук. Та така е по-добре за тебе. Скъпи приятели, понякога ни се струва, като че ли Бог остава сляп за това, което ни се случва. Често става така, че душата ни, както Аврамовата, се гърчи в опит да приеме това, което Бог изисква. Случва ни се, че Бог не само е сляп, не ни вижда, че даже и не ни чува, глух е. Ние се молим, а Той сякаш не ни чува. Напротив, Той ни чува. Но Той знае кое е по-доброто за нас. Има моменти, когато се изправяме пред невъзможни за решение казуси в живота си и сърцето ни поне почти спира. И точно тогава чакаме Господ да се обади от небето, ама Той мълчи. Има моменти, когато от устата ни се изтръгват вопли на безисходност. Скъпи приятели, брати и сестри, нашият живот не е по-различен от Аврамовия живот. Обаче ние имаме едно нещо, което е общо. Купнежът ни по небето. Онова, което крепеше Авраам, бе видението и купнеже по небесната родина. Онова, което правеше Авраам уверен, беше непоклатимата му вяра в бащинското обещание на Бога да му подари небесният град. Онова, което може да укрепи нас, куражени, са думите на Исус Христос: и аз съм с вас, да чете ли Матея 28:20, през всичките дни до свършека на века. Онова, което може да направи непоклатима вярата ни, е неговото обещание: и като отида и ви приготвя място, да чете ли Йоан 14 глава 3 стих, пак ще дойда, за да ви взема, гдето съм аз, да бъдете и вие.
Нашият живот тук е една подготовка за небето. Нашият живот тук е възможност да предвкусим онова, което Бог ни обещал. И още нещо. Подготовка да преживеем най-красивия миг. Знаете ли кой е той? Не знам дали сте имате такава мечта. Деяния на апостолите, 1 глава, 11 стих. 10 и 11 стих. И докато го гледаха, помните ли? Облак го прие. В оригиналния език е вдигна го. Най-красивият миг след кръщението е онзи момент, когато Исус стоялш на бял облак, каже на ангелите си, иди и доведи моите. И така, както се радваме и казваме, това е нашият Бог, чакахме го, изведнъж усещаш, че това същото претегляне, земно, което те държи на земята, сега е безсилно. Помните ли, апостол Павел казва, първо Солунци, и ще посрещнем Господа във въздуха. Това е най-красивият миг. Този живот е подготовка, за да преживеем този миг. Това отделяне, скъпи брати и сестри, обаче, преди да се случи, има няколко етапа. Първо, преди да полетим към небето, първо, задължително трябва да видим какви са метеорологичните условия. За земните полети лоши ли са условията? Няма полет. Обаче за небесния полет лоши ли са условията? Ще има полет. Исус каза, когато почне всичко това да става, по-добро или по-лошо? По-лошо. Няма защо да се лъжим. Мечтаем за по-добро, но ако светът отива към добро, няма нужда да идва Христос. Христос ще дойде, защото няма начин да има грях и да има добро. Защото грехът стана прекалено уродлив. Смъртта по земята греховна е, не може да се диша. И колкото по-лоши са метеорологичните условия, слагам в кавички, толкова по-близко е полета ни към небето. И така, стъпка първа. Да пожелаеш да летиш. Оние, които не са пожелали, никога няма да полетят. Втора стъпка. Да повярваш, че това е възможно. Да повярваш. Не казах ли ти? Казва, Господи, ти да беше тук, брат ми нямаше да умре. Е добре, ако е умрял, Исус казва, не казах ли ти? Ако ти вярваш, ще видиш Божията слава. Трябва да повярваш, че можеш да летиш. Трето. За съжаление, само едно нещо, не знам дали сте чели това. Едно единствено нещо, като багаж ще можем да вземем от небето и помислете си. Иди, бях в една сестра, дава Господна вечеря. И знаете ли, видях една кукла. То всъщност не е кукла, то е едно котенце някакво. И казвам средство това на внучката и не казва, това е моето. Ами казвам, от кога го имаш? Ами казва, някога моята майка ми я подари. Много я обичам. И без да я питам, каза, само дали Господ ще ми позволи да си я взема на небето. Вие разбирате ли каква вяра? И аз с моята... Направих една глупост. Казах и не, сестро, няма. И тя каза, ма брат, аз ще се моля. Сега обаче се връщам към нас. Запомнете. Оние, които летят към небето, не имат право на ограничен багаж. Имат право само едно нещо да вземат. Знаете ли което? Характер. Е единственото нещо. Характер. И моят съдбоносен въпрос, личен е, защото по-нататък има още нещо, защото ще минем през скенер, небесен, дали този характер не съдържа елементи, които биха взривили небето? На небето атрибути на сатанински тероризъм няма да има. Това трябва да бъдем наясно. Четвърта стъпка. Да получим виза, одобрението за небето. Пета стъпка. Да получим билет, разрешени. Шесто. Да минем през проверка в характера, да не би да има забранени неща. Според откровение. А вън са, помните ли?
и ги изброява. Няма да ги... В него няма да влезне нищо нечисто. И още, нито който лъже и обича лъжата. Седма стъпка. Да заемеш мястото си. Брати и сестри, Библията казва, а Бог е дал на едни да бъдат учители, на други пророци. Така Бог решил. Църквата си има ред. Много е ужасно, когато всички ние сме специалисти по всичко. Ако старейшината излезне, църквата за това го е избрала, той има данни за това. Учителя като стане, дякона, ние всички си имаме нашето място. Осмо правило. Не се опитвай да се бъркаш на пилота със съвети. Не му казвай на къде да карай, как да, откъде. Не избирай ти пътя. Девето, спазвай реда в самолет. Десето, търпеливо чакай пристигането. Не да изчислява. То тая година, па той е месец. Не се. Остави това на небесният пилот. Разбира се, това са много условни неща. Аз просто съм ги взел. И още нещо. Ако искаш да полетиш, помни, ако искаш самолета да полети, помни, че самолета трябва да се движи в едно тясно пространство, наречено писта. А ако видите един самолет, че се движи и снивата, считайте, че той няма да полети. Исус каза, какъв е пътят към небето? Моля? Тесен. Нямаме друг изход. Някой казва, брате и сестри, прекалено изголе. Това е, Бог е казал, е това е пътят, тесен е, да? Бог ми казва, ако искаш да полетиш, е това е пътя, върви по него. Мога да тръгна през джунглата. Ама няма да стигна никъде, освен в храстите. Мога да тръгна през нивата. Не, Господ казва, това е пътя. А ако искаме самолета да полети, той трябва да набира скорост. Ако искаме да полетим към небето, живота ни трябва да се забелязват принципи на растеж, на набиране на скорост. Значи, чел съм Библията, молил съм се, обичал съм Бога, обичал съм другите. В живота ми се забелязва. Добре, айде да ви питам другояче. Отиваме на нашето летище. Можете ли да познаете кой самолет ще излети и кой няма да излети? Гледайте един самолет, набрал, но съм почти така се надига, двигателите форсирани, а другия върви тихо, леко, парпоре двигателите. Кажете, кой ще излети? Сега да ви попитам. Значи аз идвам на църква, хубаво проповядва брат Мавродиев и даже някак път си подремвам. Помолвам се някой път, тук някой път си нося урока, друг път не го нося. Това са неща. Господ няма да ме спасява заради неносене на урока. Нали разбирате това? Абе, някой път каже на някого, пък е и след 3 месеца, 4, пак се сетя. Искам да ви попитам и обратно. Да речеме, доктор Гешанов, е, гледате, тази сутрин е взема, другия път. И вие гледате, тя гори отвътре. Кажете, кой от нас се подготвя? Кой ще лети? Ох! Ако искаме да осъществим полет, трябва да искаме от Бог в живота ни да развие скорост достатъчно да се отлепим от земята. Това е истината. Проблема на Лаодикия е, че тя забавя скоростта си. Ти казваш, богат съм. Нямам нужда от нищо. Спокойничко. И с нашия живот, брати и сестри, е така. Ако искаме да осъществим купнежа си по небето, трябва да помним, че пътя е тесен. Ако искаме мечтите ни да станат реалност, трябва да се забелязва ускорение в нашата подготовка. Апостол Павел казва на първите християни, до сега вие трябваше и учители да сте, а трябва да ви храня, казва, с млеко. Апостол Петър казва в първото си послание, първата глава, но растете в благодата, растете. Ако желаем да бъдем на небето, главите ни трябва да бъдат с зор отправен нагоре. Да не позволяваме на земното привличане да е по-силно от купнежа ни към небето. Приключвам. До тук имаше още нещичко, но времето ми изтече. И така, купнеж към небето. Ние сме създадени да живеем в Божието присъствие, да се радваме на общението на ангелите, да преживяваме красивите моменти на приятелството с жителите на другите светове, да усещаме топлината на Божията любов. За съжаление, загубата в Едем
поради греха на Адам и Ева, не е успяла, и може би за радост е, че не е успяла да угаси тази потребност у нас. Не сме могли да намерим заместител на небето, на общението с Бога. Нито в нас ние сме намерили заместител на нещо, с което да заместим Бога, нито в небесния баща е намерил друг заместител. Бог счита, че точно ние сме му потребни. Той още в деня на съгрешаването, даже дори в момента на съгрешаването, и когато прогонилваше нашите родители, заяви своето желание да ни върне отново там. Той не затвори вратата. Той постави само огнения меч да пази вратата, за да не влезе нечистотата там, но да се върнат децата му опростени и спасени. Огънят на Божият купнеж да ни върне при себе си. Хилядолетията не са могли да го угасят. Помните ли молитвата на Исус, вопала на Исус? Ерусалиме, Ерусалиме, колко пъти исках! А ако Бог не искаше, щеш да ни отправи една покана, като ние чуем, ще кажем, давай друг. Искам да ви попитам, ако искате да чуете някого или да го видите, като тирите на вратата един път звъннате, той не чува. Ако се тръгнете веднага, какво означава? Не е толкова важно. Ако звъннете два пъти, ако звъннете три пъти, ако звъннете четири пъти, Ерусалиме, Ерусалиме, колко пъти исках. Ние живеем с мечтата и купнежите за по-добър и красив живот, и ние мечтаем да бъдем при нашия Бог. И знаете ли, че много ми се иска да приключа с молитвата на Исус. Отче, желая, гдето съм аз, да бъдат и тия, които си ми дал. Искате ли да си позволим да перефразираме думите на Исус? До неговата молитва да сложим нашата. Отче, желая, гдето си ти, да бъда и аз. Един ден в твоите обиталище е пожелателен от хилядите други дни. Амин.